Румънският президент Траян Басеску разкритикува германския канцлер Ангела Меркел и френският президент Никола Саркози за това, че не допускат Румъния и България в Шенгенската зона. В интервю за румънската национална телевизия Басеску обвини Германия и Франция, че налагат своята воля на по-малките държави членки на Европейския съюз. Той предупреди, че Румъния няма да се примири с това и ще отстоява своята позиция до последно. Басеску изразява своето възмущение от това, че президентът Саркози и канцлерът Меркел дори не са го предупредили по-рано за своите намерения, както изисква солидарността, за която толкова много се говори в Европейския съюз. Той заяви още, че проблемът не е в отлагането на присъединяването на Румъния и България към Шенгенската зона, а фактът, че някои страни членки злоупотребяват с правото си на вето, за да блокират приемането на Букурещ и София. Вътрешните министри на двете най-големи страни в блока определено погребаха амбициите на Букурещ и София с писмо до Европейската комисия, в което се посочва, че началото на 2011 година за приемането им в Шенген е твърде прибързано. Ще припомним, нужно е единодушно решение сред страните от Европейския съюз, за да може България и Румъния да се присъединят към Шенген. И френско-германската позиция наложи да бъде определена друга дата. Това не е първият случай на забавяне на членство. Например, гръцкото такова беше отлагано на 3 пъти. Шенгенската зона включва 22 страни от Европейския съюз, плюс Норвегия, Исландия и Швейцария. Жители на гръцкото селище Дистомо, където нацистите извършат погром през 1944, проведоха демонстрация в Атина пред посолството на Германия. Те поискаха да им бъдат изплатени репарации. В продължение на десетилетия жителите на Дистомо се опитват да получат от гръцки и международни съдилища решение на проблема с исканите от тях репарации за зверските убийства на 218 души през 1944 година. Сред жертвите има жени и деца. Нацистите са осъществили тази престъпна акция като отговор на действия на партизаните. 30 000 мирни жители на Гърция са станали жертва на наказателните акции на хитлеристите в годините на войната. Войниците на Хитлер са унищожили 460 села, набедени от германското командване за партизански. На 6 април 1941 година Германия напада Югославия и Гърция. На 17 април германските армии проникват в Тесалия. На 27 април войските на Вермахта навлизат в гръцката столица Атина, а до края на месеца напълно завладяват цяла континентална Гърция. На 31 май пада последната гръцка съпротива остров Крит. В резултат на този поход при окупацията на Гърция е запазена гръцката администрация, която е предоставена изцяло в службата на окупатора. Гърция придобива името Илиники Полития, предоставяйки целия си държавен апарат в служба на германските окупационни власти. В Сърбия днес отбелязват Коледа, Рождество Христово, Божич. В полунощ на 7 януари с литургия в най-големия православен храм на Балканите, Свети Сава, ще бъде отбелязано Рождество Христово. Сръбската православна църква, заедно с останалите православни от Западните Балкани, посреща Коледа по юлианския календар. Освен това, Коледа се отбелязва днес и в Русия, Украйна, Молдова и в християнските общности в Близкия изток. Още от рано сутринта сърбите масово купуват по градските пазари в западната ни съседка баници, с които чакат в полунощ Рождество Христово. И докато за жителите на градовете в Сърбия не е проблем да намерят бъдник, то не е така в селските райони, където местните хора предпочитат сами да ходят и да отсекат рождественското дърво. В западната ни съседка, къде на шега, къде не толкова, се вярва, че колкото по-голям бъдник видите да носи някой, толкова са му били по-големи греховете през годината. Иначе Сърбия е една от останалите балкански православни държави, които продължават да отбелязват Рождество Христово още по стария юлиански календар. Въпреки призивите на редици интелектуалци и общественици и сръбската църква да премине към новия григориански календар, тази идея няма почти никаква подкрепа, както от църковния клир, така и от обикновените хора. За тях празнуването на Коледа в края на декември се възприема като отстъпление от православието и нарушаване на традициите. Още новини от Балканите може да прочетете на интернет адрес www.krakra.net. За повече информация звънете на телефон 076 602 716 и ни пишете на имейл адрес news@krakra.net.